2 часа преди старта запука яко дъжд. Даже имаше гърдушка преди малко. Ще ни върви по вода. Looking back, oh, we had some fun, boy, run, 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 run. They'll tell you that the sky might fall. They'll say that you might lose it all. So I run until I hit that wall. Yeah, I learned my lesson, count my blessings up to the rising sun. Беше най-трудната част според теб от предизвикателството? Това, че ще спим по много малко накъсано, може би. Съгласна. Да. Ти защо си го причиняваш? Да си тествам духа. Физическото усилие не съм толкова притеснен, колкото за силата на духа дали ще издържи. Трябва. Трябва. Най-трудното, но... А защо си го причиняваш? Защото искам да си тествам лимитите и да се подготвя за Родорок. 42 км. Айде, късмет, успех! Айде! Нагоре, давайте! Чао! Не, тя не те тръгваш да бъде напред. Сцена, виж, ти искаш да гледаме тогава. Как да не тръгвам? Как да не тръгвам? Да те гоня сега. Здрасти! То пичко е полисивка. Мале колко много луди хора на едно. Между другото, наистина изглежда много странно толкова много да бягаме. На пунктовете, минавам по състезанието, винаги питам, има ли някой преди мен? Аз преду съм спой някой. И у нея викат, един-два. Сега ги настигам. Що стана такова оранжа, бой? Аз не ще ми стана общо. Силни сме на финала. 5:15. Сега има ли хора? Така ли грех? 25. Маля на 130 съм. Пулс? Аз съм на 165. Ето 54, аз много повярвам. Ти кафета пиеш нещо, колко е? Не. Аз кафе не пия. Много пулсите. Моя е висок. Завършихме първото бягане, бяхме 6 човека. Целта ми е след всяко бягане, дори за буквално 3-4-5 минути да стречвам, защото си мисля, че това доста ще ми помогне, особено имайки на предвид колко много натоварвания ще имам едно след друго и няма да имам много време за рекавери, за възстановяване, така че сега е 9:10, стречвам няколко минути и отивам да лягам. Ще се опитам да поспя, надявам се да успея и към 11:30 ставам. 12 без 15 ме взимат и отиваме за второто бягане. Първото бягане беше добре, доста се пота. Откакто взимам тези Salt Caps, доста се потя. Второ бягане. Опитах се да поспя, но не ми се получи. Доста съм развълнувана. Мисля си за бяганията и така нататък. И усещам, че ще ми изиграе много върши. Много ми се спи. Много. Но това е само второто бягане. Иначе краката са добре. Второ бягане. Аз съм го чувал вече. Сет. Не сме загубили ентусиазъм. Ами... Не е същия, ама... Как хубаво си бях заспал. Ти си бачи щастлива. Аз не можах. И аз не можах да спа. Сега се зачуха да ляда. Това им викам сега, ако ме спрат полицайите и като ме питат да отидем да им кажа, отидем да бягаме, 100% ще дам за наркотици първо. Ти им кажеш 12 че отидеш да бягаш. Всеки ден. Наистина по-лосото ми. Бати, как? Между другото вкарал такъв живот типи. Да хапнеш и да усещаш, че може още, в същото време пък и да не изпитваш глад. Защото като седнеш да се наедеш както нормално хранене, после едно такова мързливо става. Аз през нощта не мисля да ям. Мисля течности мисля, нали? Електролити и работи имам. Соко ще, ако имаш. Пак някакъв въглехидрат да влезе. И легелчета. Добре. Дай колко часа ще изпише рекаварите. Една седмица. Ти после ще наде цяло лято почивка да правя. 3 дни. Още 3 дни това. Станаха 17. Второ бягане, доста ми се схванаха пръстците. Сега ще разтегна малко, защото не е добре. В момента е 4 часа, 4 без 15. Много сладко бях заспала, но беше за кратко. Всъщност беше много трудно да заспа.
и тък му съм заспала. И ми звънна алармата. И чувствам някакъв глад. Ама сега ще пия вода. Взимам Salt Caps. Сега докато бягам. Взимам едно такова. С вода. И отивам. Тук почваме с дей. Това супер загравка. 4 сутринта. Добре. След бягане в 4 часа през нощта. Как ли ни гледат хората? Не знам за вас, мен така ми къркори корема. И аз ядах малко, хапнах малко паста. Добро утро. Айде да розите. Чакай, че докато включат, какво се случва? Кой ерор получи? Строй се, приброй се. Трябва да правя без закадъл, долу. Така се изплющях пред полицията, че направо ми задурива. Имаше една плочка, леко изкарана, обаче беше тъмно и аз не я видях. И като се спънах, като тапа и така, плък получи и си ударих ръката и отпред и отзад. Колената са ми малко и те в кръв. Нямах нужда от това нещо, ама какво да направим? Поне простите са ми мама, една идея по-добре. Сега ще да пак да разтегна и нещо да хапна, защото съм мега гладна. Мега гладна. В момента е 4, 5 без 10. Ауч! Това доста заболя. И лошото е, че баш на коленете. И тука, и тука. И е тук. О, не, камерата ми няма батерия. Събота сутрин. Взела съм си бананче и електролити и чакам да ме вземат. Очудващо се чувствам добре, но аз като цяло и успях да постъпя хубаво. Направих си така хубави 2 часа, така че беше хубава драмка. В момента е 8 без 15. И съм много яко спам. Добро утро. Как си? Съм знаеш, че той ще ме подразни. Що? Не доспиването. Успя ли? Колко смяташ? Даже 6:30 щях да дойда. Станах 6:30, зато ме нещо не както трябва. Добро утро. Добро. Събота, 4-то бягане. То нямам и 3 часа, аз като се замисля имам 2 часа и 40 минути. Аз направих хубави 2 часа сега. 3 часа са как тръгна от Калфан до сега. Ами да, ама ние ядахме закуски. Не, той вика 3 часа. Примерно. Аз вика някакво възпаление почнах да получавам. Получавам Не, навсякъде. добре. И това е, защото скъпа с топла вода след всяко тичане. Аз, между другото, през нощта направих един студен душ и ми беше много добре. Чакай си, това не е пенсионерски тук. Има звуци и отставите. Тая я опашиха. Оле, майко! Страните не знам какво ще е. Така се случи, ама... Почваме 4-то. Включвам се след 4-то бягане, докато разтягам. Говорихме си, че всъщност май ще е най-добре да правим бяганията наравно без денивелация. И това тук е или на стадиона, или на помпената, където имаме черен път и е равно, защото доста ни измъчва денивелацията, пък и успяваме да държим някакъв приличен пейс. Някак си времето ми мина много бързо след 4-то бягане.
разтягах, ядах, къпах се, опитах се леко да поспя, не ми се получи. И сега се заземявам на райграса. Хапвам домашен чизкейк, който правих онзи ден. Много вкусен, малко калорийки. И съм си приготвила ето това тук, 20 литра вода, студена, след бягане ще си слагам краката. When I was a young boy living in the city, all I did was run, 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 run. Staring at the lights, they look so pretty. Mama said, son, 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 you're gonna grow up, you're gonna get old. All that glitter don't turn to gold. But until then, just have your fun. Boy, run, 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 run. Run, run, run. Run, run, run. Как си за бето бягане? Супер съм, спим само. Загубих 70 метра. Айде, хубаво. Ще оставя децата, после в следния момент всеки ще трябва да си обинтуваме пръсти, мазоли. Ама не, той и е по-голям. Правих си електролитите, водата, в смисъл нямах нищо. То на стадиона е мама пак. И направо умирам. Много съм жадна. Но е нещо много странно. Имам енергия, имам сила в тялото, а мозъкът ми спи. В смисъл аз бягам и буквално им чувство, че така ми се отваря очите и ще ми заспи мозъка. Това направо е... Ама и сега къпа се и направо директно лягам да спа. Сега в момента е 1 часа след обяд. До 3:30 имам време да поспа и се надявам да се чувствам малко по-добре, защото след това през нощта ще е много трудно. Имам чувство, че толкова ми работят краката в момента, че дори не усещам студа. Не усещам студената вода. Не, това са ние геймченджър. Аз час и половина ли колко успях да направя. Направо се чувствам като нов човек. В 4 и в 8 се чувствах добре, след като се бях там по 2 часа. Да. Енджин капут. От 10 до 2. Да бе, това гледам, че всеки го правиш, що? Далеко си. Направо да видиш как целият ти крак се опъва. Аз го гледах в разгръбче за загрявката на Инстаграма. Всички ще го правя, и аз ги гледам. Не го правиш. Номер 6. Не. 6. Ти си на 7. Съм на 7. Винаги една крачка напред. Кажете сега кой с какви болки. Аз съм в колената. Ти си в бедрото. Бедрата са ми на сигурно 70 градуса. Се западат като накладките на кола от Формула 1. Данка? В главата. Помните ти какво става? Дупито. В дупито. Ако до сега нещо не се обажда, сега е момента да се обадят всички травми. Да, тук. Изпълваш Да бе, ама. и дишаш. Не мога. Чакай да дишам. Да. Има една поза от йогата, тя ми е най-любима. Нали знаеш така, прав в леглото. Хора, знаете ли как съм се такова? Чакай да го оставя това някъде. Значи искам само да ви покажа какво съм направила. Нямам представа тези акробатики как се правят. Обаче това е в името на камерата. Значи... Това запис може да изкараме някой лев. Тука и гледай. Добре, как на едно и също, Защото на държи камерата ръката с тази от двете ръка. страни едновременно. Да. Нали, от тук и от тук. И тука, и тука, и тука. Талант. Мекота. Мекота. Нямам идея как се е случило това. Седмата обиколка. Так му приключихме.
И малко се напънах с пейса. И пръстите ме съсипват. Отивам да взимам студена вана и да почивам. Рунд 7 приключи. Кой от ме би по главата да го правя това нещо? Така ми се спи. Сега ще ви покажа кой ме накара да го направя. Да. Номер 8. Айде, тръгваме ли? Айде. Че искаш да още 3, още 2. Аз я чувствам, брат. Трябва да стигна до Бургас. Мой ли час и половина да стоя с затворени очи, гледам да не заспа, Добре, що не постави телевизора, не отвори само едно. Пуснете! Мен ме гледа Астерикс и Обеликс. Айде да ходим да спим. Добро утро! Не е от най-добрите утрота. Що? Аз поспах? Ми е тегаво ставане. Мале, това не знам дали не беше най-тегавото ставане в живота ми като цяло. Сега предизвикателството беше ставането, второто беше слизането по стълбите. Тръгваме ли? Айде. Чай, си пусна часови си само. Айде, влака отпред. Влака, пътническия влак. Спи ми се обаче. О, ще стречна първо. Обаче краката все повече се втвърдяват. Ай, затова гледам да не пропускам да стречна поне за малко. Преди и след бягане. Номер 10. В 8 часа сутринта. И те не чакат обаче. Не, отказването е само ако тялото се откаже, иначе... Аз теб чаках да видя дали се откажеш. Виж, няма да дойдеш. Викам, не и сега ще напише Мартин, не съм поне само аз. Грам не ми се мърдаш. Майко! Пага олимпиадата! Настроението е като цвета на дрехите. Трудничко си. Не стана. Ще го предполовихме, не сегашното. Номер 10 за нас, за теб 11. Обаче дотегна. Много ме дотегна на мен. Мен всичко ме дотегна и така. Ще скрим пейса от страта, няма страшно. То това предизвикателството не е за време. Така е. Ние можем да го направим в чест на всички туристи. С пешеходно темпо. Коя ти е любимата част от предизвикателството? Да свърши. Още че успяваме да вървим напред, получава се. Времето ни наспира. Всичко е наред. Любимата част може би като ми звъни алармата през нощта. Данка? Аз? Ти? Сложената любима. Какво аз? Закуските. Коя ти е любимата част? Аз имам две любими части. Давай. Първата е, когато се прибера вкъщи, жената е служила масата, подготвила ми дрехите, направила ми съпорта, за което я обичам толкова много. А втората е, когато отидем да ядем банички в Карлово през нощта в 4-5 часа сутринта. Да, мен любимата част ми, че го направихме заедно. Да. Това беше голяма мотивация. Определено. Човек рядко може да срещне такива хора, с които да направи това предизвикателство. Рядко луди,
Ами не само луди. И И мотивирани, амбициозни. заслужени. Защото трябва да са мотивирани и амбициозни да го направиш това нещо. Ако не бяхте вие, аз нямаше никога да го направя. И аз съм с тази мисъл. То може сега да пуснеш някаква такава тъжна музичка. Или да направя го издухам. стигаме 11, като бягане за нас и... Кой ще е първия с The last one, последното. Последният оцелял. финала. Последният останал натурален здравеняк. Половината. Ето го, приключва. Е, толкова остава да оцелея. Първия финишира. Предизвикателството. Браво! Браво! Ето го, шампиона. Мага, ти верно си готова. Не бе! Аз защо се регавите така? Браво е. Луд. Не мога да повярвам. Аз мислих, че ти е много по-тежко, обаче бях сигурен, че го направиш. Сигурен бях, че го направиш. Ама мислих, че имаш по-тежки волята е голяма. Голяма воля, да. Виж не се оплаквам. За щастие нямах по-тежки моменти. Виждаме се на финала. Да сейфаме Ето го. последното Ой, чакай, че аз не съм изключила. activity. 6,41. Айде така. Въпросът е, ще ни навали ли яко точно преди последното бягане, точно на последното бягане. 2 дена се разминахме доста между капките. В смисъл, поваля си с нощи, но беше нещо търпимо. Но това, което виждам сега, не изглежда много добре. Последен рън с най-големия дъжд до сега. Умръкахме си, ама колкото да се мръкахме, все пак идвахме и го правихме. Вече не трябва да чука. Последно вдигане на гащите. Не дам само. Честито. Честито за нас. Браво. Браво. Ти си машина. Всички сме машини. Завършихме го. Заедно. Задружно. The champions. Hey, we gon' ball, never fall. The champions. The champions. The champions. Hey, we gon' ball, never fall. I put my head up and told them crown me. My ring finger got a rock on it, rock on it. I put my head up and told them crown me. My ring finger got a rock on it, rock on it, rock on it.